Взели някакви чаши такива за водка, уиски, алкохолни. Отворя фето. Имахме повече, пък нямаме сега. Достарим ли си, бе? Да, бе. Той така няма. Брат, няма. Значи, legit. Ясно. Тука. Да. Охо, ето ги нашите чаши, бе. Ама тя на бушмил са моите, брат. Да знаеш. Чакай. Всички на бушмил са. Едната е наша, е тази. Със сигурност. Да. И една от горните е наша. Взимай си, бе. Ма не знам сега, не знам дали всичките са наши, ама ги взимам всичките, кога правим. Че ще пием, брат, ако ви трябва чаша, знаете как. Тук взимане, даване, такова, знаете как. Дъбови чашки. Дъбови чашки. Опа, пичове, оказа се, че отсреща има много наши чаши. Нека оставя, но... Еми, това успях да намеря, брат. Пак е нещо, брат. Смисъл. Горе-долу се Пак е нещо, брат. Сега вече са повече чашки. Преди не бяха толкова. Съседите крадат, бе, аз ви казвам, не. Дабл небо общак, брат. Дъбо небе общак. Всеки влезна при фимпите. Какво пишат в чата? Всеки влезна при фимпите. Пита малко повече да направя. Ооо. Бах ти гадното, брат. Уиски с кола. Уиски с кола, госпожо! Колко педера се питаш, то живеете на едно. Какво сме се спаднали? Остана, бе. Снимам видео, бе. Седна си газъш си или... Дай един ген, бе, Иване. Да, ще пуша цигарата. Не, бе, има генек, бе. Има Дай ген, бе. Да се Аз да си решиш натупа краката. Ага. Да си натупа краката. Вярвам, че не мога да се реша краката, че не се преди с топла вода. Я бе, така пише. Ама защо живеете на едно, като дом за изпаднали? Брат, мога да ти кажа, че те с манеците да живеят при техните още им перат дрехта, не знаят много. Достатъчно ясен да бе. Аре си пил си този хов Чай, краката. не е вика много. Да, ще ли уиски? Целият квартал в един път. Те не знаят колко е маняшкото и нещо. Всеки да ти пречи да ти влиза в апартамента. Добър хейтър, Муфаса ги уби. Те не са толкова големи хейтър, колкото аз съм. Да, чат. Нека пушни цигари. Колкото и аз. Не. Вероне. Да, бе, пуша Аз цигара. да взема от паник. Тръскай Не, бе, кенефа. да, пуша, бе. Как кенефа? Тръскай вътре в Стане мазал. кенефа, бе. Абе, как ще Нормален стане сте. мазал? Всяка- Ако не Не, си бе, не дай пускаш водата, бетоника, бе, след като се дай реже. бетоника, бе. Вземи. Ааа. Да, Тръскай. Наталия. Да, на стрим сме. Стрим time shit. Айде тия дни 2-3-4 часа на компа ти да свършим тия работи. Саре, брат, мене ма няма стрелцем на ски. На ски. Аз ще ти отворя вратата. Добре. Ще оперем. Боровец. Боровец. Ама какво с някаква компания университет? Не, с нашите и семейни приятели там. Яко. Приятелате и безаварийно. Муфасата е прав. Изяде ги на Муфи. Да, бе, Муфаса е. Муфаса искам те по-спокоен, да не знаеш много. Да, бе, Муфаса за фейда, братичката, Спокойно. косичката, гледай какво става. Питат дали ти мога да си ги гладиш. Ай, това момчето с визуализъра ли Да, беше? да. Какво стана с него, разбира си? И не чули ли иска да работи тук на компа някакви Как неща? за това? Защото Да, много му да, се да, товари не. блендера на мака и... Не точно. В смисъл, за да експортне да видим, направо ще му краша програмата. Аз викам, че вика, че е готов. Аз Не. Лайка пей на море, аз съм. Казаха ти малко да охладиш страстите, брат. Кога казва ти нещо? Цеко има нови правила в Twitch. Ще те баннат, защото пред екрана има повече от един педал. Кой бе? Кой бе? Са боли за двама, брат. Реално. И другия педал е долу рама, той сега не е в кадър. Ясна работата. Брат, имаш по-направени вежди от някои жени, ево. Кой е, аз ли? Да, за тя го е. Да, бе, супер, виж отдолу колко е оправено. Гледай. Толкова оправена веждата, че не е истина. Стига хейтих ти, бе. Аз троля, те хейтят направо. Леш чата. Лак си пар, брат. Много си прав. Те направо ма нахейтиха, брат. Ти само тролиш, те хейтят, брат. Колко това е много забавно, почти всеки лайв го пишеше, като цяло много се пръскам, като го напишеш това Да, нещо. наистина, Много е забавно. Той е най-забавният ти лав, който имаш. И единствения. Добре съм, бат. Цикъл много си грозен, обаче. Искаме подкаст с безименният. Искате ли верно с безимения?
Кой е безумие? Оня ли трапира в TikTok и ти? Сещаш се? Да. Като това, бе. Съм виждал.